Здравейте, приятели! Днес ще тестваме Hyundai Kona с 39 кВт батерия, 2019 година модела. Тръгнахме на около 95%, в момента сме 84%. Това е оставащият разход с без климатик 253, 236 е с отопление, ние сме с отопление съответно. Вън е външната температура 1 градус. Изминали сме около вече 30 км, 236 остават. Маршрута е София, Сърбия, Пирот и обратно. Ще апдейтваме междувременно как върви разхода. За момента е висок, но би трябвало да падне под 20 градуса. Турската граница, 15 минути общо, двата пункта, 21 декември. Все още навън е 2 градуса температурата. Минали сме 50 км, имаме още 214. Общия сбор е колко? Около 265. Тръгнахме около 300, показваше на 100%. И в момента е на 76% батерията. Ето малко включване от опашката с тирове посока България. Всъщност това е втората опашка преди тол таксите. Има същата и преди границата. След разходката в Пирот и посещението на Нишавска долина, тръгваме да се прибираме към София. Батерията е на 60%, имаме около 167 км. Минали сме 83, разход е 19,6, температурата все още е 2 градуса. Мисля, че се прибереме на доста проценти оставащи. И отново опашка от тирове преди границата. Преди 2 км започват. На 44% сме, имаме оставащи 124 и 40-50 км до София. Температурката е 1 градус. Изминали сме 112 км. До 20% сигурно ще се приберем. И финално пристигаме си на 20%. Оставащи километри 49. Изминали сме 160 близо, което прави около 210 общо. На 1 градус. 18,8 е целият разход за цялото пътуване. Общо взето това е, значи, това е зимният разход на Kona пробег. 200 км реално се постигат с пълна батерия. Пак да уточня, с 39 кВт батерия, не е по-голямата. И това е от мен за днес. Ако имате
някакви предложения или коментари, споделяйте. Благодаря.